историята сме чели и сме били свидетели на всякакви революции. В последно време обаче тежката дума започна да се използва не само за сблъсъци между народа и държавата, а и за междуличностни отношения. Може ли да се нарече революционно съжителство на еднополова двойка, например? Или вече свикнахме с това? А може ли да бъде скандална връзката между жена на 50 години и мъж на 25, например? Днес ще си говорим за кугър революцията. Става дума за по-възрастни жени, които си намират млади мъже и с тях имат общи интереси, страхотен любовен живот, а понякога дори създават и семейства. Най-напред вижте какво представлява кугър революцията. Кугър идва от английски език и означава пума. През последните години в световен мащаб се случва кугър революция, но не в зоопарковете. Пумите всъщност са жени, прехвърлили 40-те години, които си търсят значително по-млади мъже. За една нощ, за приятелство, за брак. Деми Мур може и да се мисли за откривателка на кугър революцията, но греши. Много жени преди нея са се вихрили в леглото на млади момчета. На 48 години кралица Елизабет I е въртяла любов с 26-годишния Франсуа, дук на Анжу. Кралиците на изток също попадат в класацията. Екатерина Велика е била известна с по-младите любовници. Все принцове, разбира се. За разлика от нея, Елизабет Тейлър се е женила. Седмият й съпруг е бил 20 години по-млад от нея. Бракът продължил цели 5 години. Все пак в наши дни Деми Мур си остава най-известната кугърка с нейния любим Аштън Кътчър. До нея се нареждат Мадона с 10 години по-младия Гай Ричи и 37-годишната Ева Лонгория с 25-годишния Марк Санчес. Дженифър Лопес ходи с 18 години по-млад танцор, а Камерън Диас влезе в афера с 11 години по-малкия Джастин Тимбърлейк. Ивана Тръмп от своя страна пренесе личния си кугърски живот и в телевизионния ефир чрез собствено реалити шоу по темата. У нас едва през последните години няколко жени проявиха смелост и обявиха публично връзките си с по-млади мъже. Уважаеми господа, дойде краят на вашата епоха с малките кокетки. Рете на пумите. Една специална пума, презокеанска. Мис Кугър 2011 година, Кимбърли Марш, даде специално интервю от родния си дом в Калифорния за нашето предаване. Ще видите тази интересна жена само след минути. Сега започваме темата за кугър революцията. Тук сме поканили един човек, който говори открито за всички теми табу. Това е сексологът доктор Илия Еврапчев. Здравейте, докторе! Много съм щастлив, че съм в студиото на една прекрасна, нежна и красива жена. Благодаря. Заповядайте при мен да си поговорим. Аномалия ли е това? Връзката на 50-годишна жена, да речем, с 25-годишен мъж. Зависи от гледната точка. Вашата каква е? Моята гледна точка, че под това небе всеки има право да живее и всеки има право на любов. Въпросът е дали намира този човек до себе си, от който наистина се нуждае. Добре, реално погледнато и в живота, срещайки една такава двойка, не буде ли възмущение, ако трябва да сме откровени? Вижте, ако трябва да говорим за сегашно време, би следвало да погледнем назад в миналото. Аз изпълням една книжка, аз когато бях много млад. Иво Андрич, Мръсна кръв. Има етноси, народи, при които това е обичай. За младият, той още не е и юноша даже, да го женят за по-зряло момиче. За да може девойката да почне да ражда още защото тогава голямо благо са били децата. Има и етноси също, да кажем ромския, не всички, пак имат там разни родове, което също е обичай. На 14-15 годишно момче му взимат булка невеста на 25 години. И се случва и обратното. Но интересно е, че сега го казват, че е революция. Революция, да, защото някак си се променят вижданията на обществото. Ние сме толерантно общество и това не бива да ни чури, защото великият познавач на женската психика и на женската психосексуалност, писателят Оноре дю Балзак, казва, че истинската жена става тогава, когато мине 30-те си години, 35-та година. Защото тя тогава вече е родила децата си. Изживяла е първите трепети на сексуалния си оргазъм. И вече знае какво иска, но и много може. А точно в тази възраст, когато тя е на 35,
Обикновено съпругът е на 40-45 години, по традиция, разбира се. И тогава има нещо, което се казва разминаване на двата пола, точно в този момент от живота си. Ако не искам да ви пращам в зала 13, да видите разводите, там са 35-40 годишни мъже. Защото жената иска, а мъжът вече малко е поуморен от живота, изчерпане и вече не му се ходи никъде. Не иска да излиза никъде. И някак си на новите неща гледа консервативно, на новите неща в секса помежду им. Ето причината. Въпросът е какво едно младо момче може да открие в една толкова по-възрастна жена. И това не се ли нарича Едипов комплекс? Да, Едипов комплекс ще кажат моите приятели, психотерапевтите, които изповядват татко Фройд. Може. Но аз съм малко превърженик на психосоматиката и повече има нещо друго. Казва се една дума въвеждане. Ние учим цял живот за всичко. И как да се произвеждат материални и морални блага, а не учим за любенето. Не за секса, за любенето. И много пъти в моята практика съм се срещал, забележете, има една възраст, когато сега момчетата съзряват по-рано, акцелерация се казва. Да не говорим за момичета, че на 10-та година им идва мензиса, но въвеждането в половия живот, така почти вече зрели момчета, още на 14-15, по-често се случва от по-възрастни, случайни, познати дами. И сега от тук насетне повечето да отговарят на въпрос. Участвал съм в такова проучване. Да, първата ми партньорка по-голяма с 2-3 години, съученичка. Да, първата ми партньорка вече е връстница. Расте възрастта и вижте как спада възрастта на първата партньорка. И идва една възраст след 20-та, 23-та, 4-та година, когато такива момчета, не почнали още своя полов живот, са в един страхотен комплекс за малоценност. Идва една кака, която казва, елате да ви отракам. Знаете ли, усетил съм, че такива жени имат нюх. Момчета може да се държат гордо, може да нам какво си. Тя усеща, има интуиция. И тя го въвежда. Как човек да не е благодарен тогава? На Кугър революцията. На Кугър революцията. Значи да приемем, че вие сте по-скоро за такова не до там приемливо за обществото общуване. Аз предлагам обаче вие и нашите зрители да видят нашето намигване по темата 10 стъпки как да се спасите, ако ви нападне кугърка. Как да преживеем атака от пума? Пумата е един от най-добрите хищници в природата, но с подходящите предпазни мерки може да преживеете нейната атака. Внимание и хладнокръвие. Стъпка 1. Бъдете настрек през цялото време, особено когато сте в тясно пространство. Най-добрият начин да се преживее атаката от пума е просто да се избегне. Стъпка 2. Останете в група, когато сте на територията на пума. Самотните лица са много по-изложени на риск. Стъпка 3. Останете спокойни, ако ви забележат. Паниката би докарала пумата до ярост. Никога не се опитвайте да избягате. Гъвкавото, пъргаво тяло на пумата и позволява да ускори до 35 мили в час. Много по-бързо от олимпийски спринтьор. Стъпка 4. Изправете се и разперете ръцете си. Ако изглеждате по-големи, по-внушителни, може да изплашите котката. Стъпка 5. Поддържайте контакт с очите и не обръщайте гръб. Това може да изглежда нелогично, но нали не искате пумата да получи и капка от вас. Стъпка 6. Отдръпнете се бавно, без да изпускате от поглед пумата. Не приближавайте и не примамвайте пума. Може да е вълнуващо да я видим в естественото им местообитание, но предлагането на храни и напитки или опити да се снимате с нея може да провокират атака. Стъпка 7. Проверете за признаци на агресия, като движение към вас, оголени зъби, фиксиран поглед или драскане с лапи. Стъпка 8. Станете по-агресивни, ако пумата започне да се движи към вас. Пикайте, махайте, хвърляйте неща и се опитайте да достигнете по-високо място. Стъпка 9. Ако тя ви се нахвърли, нямате друг избор, освен да отвърнете на удара. Опитайте се да останете на крака и опитайте да защитите главата и врата си. Стъпка 10. Каквото и да правите, не се правете на умрели. Това вероятно ще накара пумата да ви завлече до закътено място и да получи каквото иска от вас. Знаете ли, че пумата може да скочи до 6 метра височина от седнало положение? Това беше нашето намигване по темата. Прекрасно намигване. Много хубаво. Леди, искам да ти кажа нещо. Нали ти може? Извинявай. Може, да. Благодаря ти много. Секса норми няма, не бива и не може да има.
А пък моя баща, лека му пръст, беше лекар и той ми каже: сине, никога не отказвай на жена. И затова аз моля младите мъже, не гледайте така на такива хубави, зрели жени като животни. Чакайте малко, има и кугари, наши вертолетите за нищо не стават. Но хубавата жена винаги е хубава. Зрелата, тя знае и може много, и можеш да научиш нещо от нея, все пак. Защото човек не може да го прочете от някакви книжки. Друго е живата практика. Друго си е практика. Да. Аз да питам, да не би пък такива жени да търсят някакво невъзможно и дори трагично връщане към младостта. Защото то е невъзможно. Много си права, егенето не може да се излъже с нищо. А с никакви, как се казва, пластични операции и така нататък. И като дете много обичах една приказчица да ми разказват, после четях, беше за Снежанка. Там има едно главно действащо лице, огледалцето. Огледалци, я кажи. Аз ли съм най-красивата на света? Тук има друго, че една жена иска да се подари малко свежест в своя личен живот. Тя няма ангажименти към съпруг, към деца и така нататък. Това не е лошо. Дори е хубаво. Но ако ти искаш да излъжеш огледалцето, няма как да успееш. Защото някак си в практикуване на това кугърство, аз го казвам в кавички, някак си ти не намираш човек, взимаш от живота, а не даваш. И знаете ли какво става? Такива жени в по-напреднала възраст ходят само единствено върху тънък лед. И много по-страшно, което ще дойде след това, е самотата в живота. Ами да, аз мисля, че и в кугърския живот човек трябва да си дава сметка, че самотата е неизбежна според мен. Всяко нещо е добро, когато е по-малко. Какво искате да кажете? Искам да кажа, че когато ти не си такъв егоист, защото в любенето, за да получиш, би следвало да дадеш. И когато ти искаш така да се почувстваш още млада, свежа, динамична, добре, но не можеш непрекъснато да взимаш. Не можеш, защото живота ще ти изиграе лошата шега после. Така, има една българска поговорка, сигурно сте чували: да би мирно седяло, не би довидяло. Ние в чудо се видяхме цяла седмица, защото издирвахме българска кугърка или българска... Толкова е модерно, скъпа, днеска това не се нарича кугър. Значи, човек ако си отвори очите само и погледне по екраните на различните телевизии, няма нужда и погледне малко български актриси или погледне български депутатки, те все ночи са направили отдавна вече тая кугърска революция. Ами защо не искат да дойдат открито да заявят това? Сякаш жените се срамуват. Не, те не се срамуват, но ги е страх от това, че ето някак си ще им кажат, че сте непълноценни, затова търсите младото до вас. Да, като че ли вървим така бавно към съзряване на такава една идея. Правя кумо в очи, така се казва. Така. Аз казах на нашите зрители, сигурно чухте в началото, че има Мис Кугър 2011 година. Тя се казва Кимбърли Маш. Ние се обадихме по телефона, писахме си с нея и тя, уважаеми зрители, се съгласи да даде специално интервю за денят отблизо с Мира. Вижте го. Здравей, България! Казвам се Кимбърли. На 49 години съм от Калифорния и съм кугърка от 9 години. Разведох се преди 10 години и започнах да излизам в търсене на пътя си. Децата ми са големи и можех да си го позволя. По-млади мъже започнаха да ми обръщат внимание. Наричаха ме кугър и милф. Наистина не харесвам тези определения. Кажете им го. Откакто навърших 40, станах истинска кугърка. Така стоят нещата. На 40 си, изглеждаш добре, излизаш и се забавляваш. Ти си кугърка. Не означава, че трябва да излизаш с по-млади мъже. Харесва ми този начин на живот и реших да прегърна идеята. Представата на хората, особено преди 9-10 години, беше, че кугърката излиза, дебне и се нахвърля на по-млади мъже. Но това не е кугърка.
Кугър е жена в 40-те си, силна и независима, знаеща какво иска от живота. Не мисля, че е нередно. Такива сме. Искаме да излизаме и да усетим истинския живот. Срещала съм се с мъже на моята възраст, но по-младите ме научиха на толкова много прекрасни неща. Те ме научиха, че днешните младежи на половината от годините ми са толкова зрели и имат стари души. Те могат да са по-романтични от мъжете на моята възраст. Повечето възрастни мъже, с които съм излизала, бяха много натоварени. Те не бяха толкова забавни, интересни и секси. Вижте, трябва да подбирате все пак, независимо дали мъжът е по-млад или не. В края на краищата, възрастта е просто цифра. Срещнах се с много невероятни жени около 40-те, също като мен. Те излизаха, бяха забавни, все още си живееха живота, бяха отгледали децата си и нямаха ангажименти. Срещите с тези жени, техните истории, за това как са станали силни и самоуверени, бяха вдъхновяващи за мен. И така реших да приема този начин на живот. Не само тук в Щатите. Имам приятели, които ме молят да пренесем този стил и от тях. Много жени ми благодарят, че съм ги вдигнала от дивана, че съм ги завела във фитнеса и съм ги накарала да се чувстват по-добре. Защото наистина, дами, не искаме ли да се чувстваме по-добре? 40-те понякога е доста трудно време да приемем възрастта си. Опознайте себе си, влезте в хармония с това, което сте. Излизайте, поканете момичетата, пътувайте с приятелки, забавлявайте се. Пожелавам ви прекрасен живот като кугърки. Излезте, запознайте се с готини мъже, радвайте се. Живеем само веднъж, дами. Това, което се говорим, докато слушаше видеото, че тази жена не се притеснява от годините си. Ако има нещо, което ме възхищава нея, е, че тя не се прави на 20 годишна, за да излиза с 20 годишна момчета. Тя казва, аз съм на 50. Но тук и в тази жена има много дух. Много дух. И това прави човека да люби и да бъде любен. Духът за доброто, за красотата. Доброто и не красотата, а доброто и любовта ще спасят света. Много благодаря, че бяхте мой гост тук по тази тема. Удоволствието беше взаимно. Ние ще продължим, разбира се, да следим. Благодаря ви.